Лукас Мартинс задържа изстрел на Лукас Мартинс. Този шанс за гостите. Опит за нещо изненадващо от Венци Христов. Паско Село сега в наказателното поле. Чисти действия. Недоброто изчистване. Влезе в наказателното поле. Юлиан Ненов стига до нея. Ненов влиза навътре. Изстрел на Юлиан Ненов. Много реди касъм. Центрирана в наказателното поле. Топката мина встрани от вратата. Страхотен шанс се откри пред Седрик Каломбо. Ще подавато Юлиан Ненов. Изстрел на Юлиан Ненов. Топката мина встрани от вратата. Брайан Пере добре видя Юлиан Ненов. Успя да му подаде. Малко точност липсваше при изстрела на капитана на домакините. Христов. Гаврилов изстрел от дистанция. Неточен удар. Срещу Царско Село. В които домакините. Сигнал на Георги Кабаков. Изстрел. Спасяване на Диаев. Удар за Ботев Враца. Добре не сочи топката Чавдар Ивайлов. Така че да преодолее стената. Но Диаев внимаваше. Реди Каса е пращал в наказателното поле. Точен удар от Алесандро Копола. Мартин Николов към Чавдар Ивайлов. Той излиза в наказателното поле. Пада Чавдар Ивайлов. Няма сигнал за нарушение. Антонио Георгиев, Юлиан Ненов. Ненов изстрел на Юлиан Ненов. Дали пък не трябваше да потърси подаване към Брайан Перея. Реди Каса центриране в наказателното поле. Красимир Костов бе връхлетян, нарушение.